Браво, Ваня, за малко гол. Тове ли сте, аз ще пусна спорна топка след... Всеки път след тъч аз пускам спорна топка. Играем. Ооо! Едно на едно! Давай, готова, давай! Борец се за топката, готова е! Чакай, чакай! Добре, Ване, всичко е наред. Всичко е наред, той сам ще се оправи. Той е футболист. Жей, стреляй във вратата! Айде да видя. Аз на врата, Атлас! Браво, Симеоне! Давай! Давай! Браво, Ваня! Готова, Ваня! Давай, играй, Ваня! Аре, помагайте на Ваня, бе! Ай, Симеоне! Ооо! Дръпни се от точка, да не му пречи. Готови. Старт! Браво, Крис! Следваща страна, Светло и Тошко. Готови. Старт! Добър удар. Готови. Старт! Добре, Пламен пак изпривари. Айди. Пак двамата. Крис и Тошко. Готови. Старт! Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Браво, бе! Готови? Върнете се, бе! Не съм казал старт, бе! Двама срещу трима! Кой ще победи? Аз! Вие? Да! Я го изпейте целият отбор, ние ще победим! Айде, готова е, готова е. Стреляй, стреляй. Браво. Вкарвай, докато се усетят. Давай, давай. За малко, давай. Не, бягане на място. Давай, добре, съгласен. Насе към мене, насе, гледай. Обърни се към мене. Давай, влизане и излизане. Симеоне, излагаме се. Зад обръча съм, влизам с десния, после влизам с левия. Давай се. Точно така. Давай. Само насе, наклони се обратно, за да може... Давай. Стосване. С кръстосана крачка. Айде, я да видя. Давай да видя какво можеш. Нищо не можеш. Давай пак. Давай. Добре, давай пак. И сега какво правиш? Нищо не правиш. Ти си кръстосал краката предварително и просто ги отвързваш. А на мен ми трябва да са ти отвързани и да ги кръстосаш. Я, Марти. Добре, Марти. Това е работа вече. Тичам отвънка, приземявам на един крак. Тичам отвънка, приземявам на другия крак. Дани. Дани. Айде, действай. Раздвижим няколко обиколки на обръчите. Когато кажа стоп, всеки избира обръч. Да видим кой първи и кой последи. Тичай, тичай, Атлас, не се отказвай. Тичай. Другия път ще гледаш да си избереш обръч. Така че да не се... Стоп! Айди, тичаме. Марти последен, давай. Стоп! Симеон последен. Готови. Старт. Добре. Едно. С гръб застани. Готови. Старт. Браво, Дани. Как? Не стига, че го победи и пак се разплака. Симеон и Крис. Готови. Старт. Добре. Готови. Върнете се обратно. Готови. Старт! Добре. Пак Крис печели.
Няма ли, Дани? Разсърди се, край. Един път не можа да вкараш гол и край. Готови, старт! Браво е, Симеоне! Айди, Марти, две крачки напред, защото Крис е по-голям и по-бърз. Готови, старт! Айди, Марти! Браво! Симеон, две крачки напред, защото е по-малък. Една, още една крачка. Стига! Насе, готов ли си? Готови, старт! Ама гледай да вкараш и гол! Готови, старт! Браво! Няма нищо! Важно е, че го изпривари. Яма, ядата ви да, пак ли плачеш? Дани, пак ли плачеш? Престани да плачеш всеки път, бе! Старт! Плачеш ли, бе? Разплака ли са? Ей, не се разплака най-после.